Днеска наш гост е моят брат и приятел, преди всичко, Пан Сурлия Панов, с който се познаваме. Искам да се сета от колко време се познаваме. Повече от 25 години. Да. Аз поделих, благодаря ти, ами го набързо и така. Аз поделих, че това, което той прави, е много силно впечатляващо. Аз съм служил, когато църквата им беше в Кулпета, ходил съм при тях, помагали сме, правили сме. С годините обаче Господ е уникален. Всеки един човек го взима, стига да иска да служи, той го превежда през различни етапи. Това, което стана, че Илия извърши едно апостолско дело в ромския етнос в България. Сега много, нали, тя ще каже титул апостол, аз гледам първо делото да е там. Титулата всеки може да се служи. Гледайте плодовете, делата. Успя да изкара от факултета 20 семейства, може би, които решиха, че няма да живеят с гето мислене, с гето менталитет. Ще започнат да се намерят работа, ще живеят не в Бокуците, не в... Като казвам Бокуци, там където той живееше до линията, толкова Бокуци имаше, че трябваше да спира влака, за да може да се изчисти, за да мине влака. Говоря за това. Наистина говоря за... Той е като култура. Той каза, аз няма да живея по това начин, аз искам да бъда пастор и да бъда хората си, да живеят нормален живот, чисто, да следват на свето, да изгледат от силата икономика, да си образоват децата, да няма малолетни бракове, да започнат да се интегрират, да бъдат пълноценни граждани. Когато отидох в Лондон, посетих две църкви, брато, забравям ги те градове, много такива английски градове. От Грин и Улич. И Улич, такива са градове. Да? Това, което бях впечатлен да видя наши братя роми, децата им се образоват, учат английски, работят добре, плащат данъци, карат по правилата на закона, от лявата страна, паркират където трябва, не нарушават съдните, интегрирани. И купуват имоти, Господ ги благославя, занимават се с строителство, който като бизнес има. И наистина тази общност расте. Същото нещо може да се забележи в Холандия, същото нещо може да се забележи в Германия, поправим в още страни. България. В България също, да. Църкви, които излезнаха от гетото. Което, това е може би едно от най-важните неща, което аз виждам. Аз знаете, сред ромските църкви имам много приятели, пастори, но има такива, които отказват да се променят. Отказват се да вземат стъпка по-напред. Просто им харесва начинът, по който живеят, който е мизерен. Но така са свикнени. Или е в това отношение направим много. Църквата в Лондон и църквата в Перник, където служих, събра две дарения за Украина. Два пъти ме подкрепиха в Украина. Мисля, че едната мисия беше в ноември, едната беше в декември, ако не се лъжа. Два пъти ме подкрепиха, което аз не съм го и очаквал, но за мен беше голям чест. Плюс да ви обяснявам, че отивайки в Лондон, той каза, не, сега ще те облечеме. Чакай, бе, брат, не, ела. И държеше да ме облече. Това е начинът, по който те разбиват. Има облече, шокалитетност, да кажа. Хубаво ми облече. Ничи пици, пасим ги за сватбата на Дани. Няма да ги харчим. Сега се пак да се хубави. Панталон направим и бях много така благословен и радостен. Нямах нужда. Лукан, брато, аз нямам нужда. Не е въпрос ти дали. Ние искаме да ти покажем, че те обичаме, че те уважаваме, че... Което топи сърцето ми. Също такива аргументи нямах. Наистина бях много прият. Елица беше там заедно с сестра Верчи. Те ме изцириха, как намериха. Между другото, те днес е тук. От тогава от Англия. Викам ти къде и вие спорите за това. От тогава е в Англия, тогава не идва в България, сега идва в България. Wow. И точно се оцелва тук. Така че Верчи сигурно гледа онлайн. Но имахме си, искам да кажа, от църква си имам силно присъствие в Англия. Но бях много добре приет. Значи, няма някакъв хората не са учтиви, добре, да здравей пастор, това го има. Говоря сърдечно приет. Чувстваш те хора, както казва апостол Павел, той използва много силни думи, вика, очите си издъртват, за да ти да ми дадат нужда. В Украина подобно нещо преживях, когато хората, каквото имат водими, каква слагат на масата и се раздават. Той ще легне на пода, ще те сложи, ти да имаш къде да легнеш. Разбирате ли за благословението? По такъв начин ни третираха. Ще
Ти мога да ми кажеш някой нещо, всички украинци са такива. Аз бях сред такива. Хора, които се чувстваш приятен, обичан и искат да, нали, оценяват това, което правиш. Така че от тук нататък ще предам службата на него, той ще ни служи. Дори не знам какво ще служи, не сме говорили нищо, защото дамата свършите на свят и друг в такива моменти. Това е много различно. И слава на Бога. Така че отворете сърцата си, приемайте Божието Слово и нека Господ да го използва. Благодаря, пасторе. Благодаря. Здравейте, църква! Здравейте! Първо искам да кажа, че много се радвам. Като казвам, наистина се радвам, не просто някакъв, нали, някакво клише да започне, така да се каже, службата. Аз се радвам, защото познавам много служители в България, слава на Бога за тях, които започнаха добре и завършиха зле. Но познавам служител в лицето на пастор Ангел, не го казвам, защото съм в неговата църква да го четкам. Устоял е и продължава да стои. Това е важно. Не е важно как започваш, по-важно е как завършваш. Защото началата на всичко, което правим, започваш бизнес, започваш нещо специфично, въпросът е как го завършваш. По-добре да не тичаш толкова бързо да се умориш, ами бавно бързай и ще стигнеш на време. Това е което аз вярвам и аз благодаря на Господа за такива служители като него. Да, за тези, които не познавате, казвам се Илия. Българин съм от ромски произход. Приел съм Христос 1984 година през комунистическо време. Платил съм цена за вярата ми, като баща ми толкова добре ме третираше и ме биеше, че ме побъркваше от бой на 13 години да не стана християнин, да бъда светски музикант. Преборих се с него с Божията помощ, после влязох в казармата. През комунистическо време бях третиран и пребит от офицери заради вярата ми. Толкова са ме били, че просто нямам време да ви разкажа. Аз дори написах книга за това. Първата ми книга се нарича Промяната. Там съм обяснил историята, през която, нали, преминах като цяло. Така че, защо ви го казвам всичко това? Защото вярата изисква цена. Вижте, Христос е платил цената за нас на кръст. Когато говорим за цена, ние не говорим да добавяме нещо на кръста за нашето спасение. То е направено. Просто по благодат сме спасени, не чрез това изискване от закона. Всички го знаем, дори го цитираме. Но когато говорим за това, че трябва да платим цена за вярата ни, е различна от това, което Исус е платил на кръста. Дори за това, че сте тук в момента, плащате цена, можахте да бъдете на друго място. Можахте и се останете в къщи. Това е плащане на цена. Затова малко ще говоря за това, преди да вляза в проповедта. Вяра без дела е мъртва, казва Словото. Така ли? За вярата се изисква да се плаща цена. Да, ние всички получаваме чрез вяра, благодат от това, че слушаме Христовото Слово. Но тази вяра, аз обичам да кажа така, трябва да сложим крака на вярата. Или по-скоро да сложим крака на молитвата. За да може вярата да оживее. Вижте, аз съм бил болен от коронавирус преди 2 години, щях да умра, бях 45 дена в болницата. И знам какво означава да използваш кислород 45 дена без да спираш. За мене кислорода за вярата е свързана с това делата ти да бъдат живи. Защото Библията казва, вяра без дела е мъртва. И човек без кислород е мъртъв. Той умира. Вярата може да продължи да диша или да расте в живота ни, когато поставяме дела. Втората книга, която написах, я нарекох от него правенето, от мене вярването. Сиреч, това, което той направи на кръст, остава само да вярвам. Това обаче не означава да не вършим добри дела. Добрите дела нямат нищо общо с това, което Исус направи за кръста, на кръста заради нашето спасение. Вижте, християните, за съжаление, не правят разлика да вършат добри дела и да почиват върху делото на Христос. Това са две различни неща.
Да почиваш върху делото на Христос означава, че е направено. Нищо не трябва да добавим на кръста. Но това не означава делата ни да бъдат мъртви. Сякаш Исус направи всичко. Той направи неговата част. Но нашата част не трябва да я изоставяме. Защото ние трябва да бъдем хора, които да позволим Бог да трансформира живота ни, за да може да трансформираме животи. Един Божи служител каза следното: не можеш да дадеш на някого нещо, ако го нямаш ти. И не можеш да закараш някого някъде, ако не си бил първо ти там. Не беше ли така с Мойсей? Бог първо срещна Мойсей на планината, след това го изпрати в Египет, доведе хората на същата планина. Но как той знаеше пътя до тази планина? Той е бил там. Така че ако ние не позволим Бог да трансформира манталитета ни, културата ни, възпитанието ни, животът ни, няма как да говорим за промяна. Срамно е. Особено ако тръгнем да говорим за вяра. Нали, в последно време много модерни проповедници излязоха, говорят за вяра, 3 стиха, 3 стъпки, 7 ключа, 14 катинара, без да знаят как се плаща цена за тази вяра. Знаете ли, юмруци, ритници, съм ял за вярата ми в Христос в казармата. Днеска една корекция на един човек в църквата не можеш да направиш. Ако тръгнеш да коригираш някого, той заедно с корекцията напуска църквата ти. Кво става, те бият? Когато бях в квартал, факултета, започнах да насърчавам хората да мечтаят да излязат това гето. Казаха ми: пасторе, ама нямаме пари. Аз им казах: вижте, мечтите нямат нужда от финансиране. Те са безплатно. Започнете с мечти. Започнахме да мечтаем. Само че Бог трябваше да го направи с мен. Навяра напуснах факултета и излязох да живея в Люлин 7 години под наем. След това те го направиха. Няколко семейства. После Господ отвори врата, тръгнахме за Англия. Съкръщавам ситуацията, за да може да имаме повече време за Божието Слово. Буквално Бог ми е свидетел, трансформира животи на мнозина. Те ни гледат в момента. Тези хора, когато са били деца, аз бях техния пастор. Знаете ли как са ме упреквали? Къде отиваш на църква? А, вика при онзи с малките деца. Знаете ли, тези малки деца днес са семейства и водят църкви. И са пример. Не само в обществото, а в различни страни на земята. Говорят перфектно английски. Като казвам перфектно, наистина перфектно. Някои от тях говорят перфектно немски. Някои от тях говорят перфектно холандски. Защо? Понеже средата им е друга. С когото се вериш, такъв ставаш. Ето защо вярвам, не случайно Бог е казал на Авраам: излез от бащиния си дом. Чакай, Господи, ти не можеш ли да го благословиш там? Не можеш ли да започнеш нещо с него там? Много е важно в каква среда живееш и какво е влиянието на тази среда. Знаете ли, Библията казва, че повярвалите, нали, Исус го каза: повярвайте в моето име, демони ще изгонват, нови езици ще говорят. Когато говорим за нови езици, не говори вярвам само за небесни езици, а говори за нов речник. Говори за един добър речник. Да не е вулгарен. Не говори само за небесни езици. Разбирате ли? Защото когато духът на Господа, вижте, той е свят дух, когато влиза в тебе, той не ти дава само небесен език, шикараба, кой изда и такъв, но той ти променя речника, да говориш културно възпитано. Ето защо вярвам в интеграцията. Знаете ли, чували сме в България за интеграция от различни фондации в парламента, чуваме ги, постоянно ги чуваме, но само са, как да го кажа, минаващи или рекламиращи фондациите си за това, че са хора, които интегрират, а всъщност интегрират само парите, между другото. Знаете го. Но интеграцията не е свързана с финанси. Може да се помогне, но не е свързана с финанси. Понеже от опит знам, че интеграцията е основа на желание, решение, да тръгнеш, да платиш цена за него. Толкова съм благодарен, че Бог не ме използва само като проповедник, а изобщо като, буквално като човек, който лови хора и ги изкарва от това стояние, което се намират. Това е, което вярвам, че Бог
прави в живота на църквата днес, би трябвало да го направи, вярвам, и с вас. И вие да му позволите. Амин. Искам само да кажа, че така съм обучавал хората, които водя като духовен баща. Имаме 8 църкви по лицето на земята. Обучавал съм ги. Нали, преди малко пастор Ангел е казал, че го благословихме, че купихме разни неща. Това е в културата, която Бог ме научил, пасторе. Това е в културата, която Бог е поставил в моя живот. И не го правя само за тебе, правя го с всеки един, който идва в нашите църкви. Защото знам откъде Бог ме изкара и Той ми е дал. Вижте, ако не бях видял друг свят, нямаше да мога да мечтая за него. Докато живеех в факултета, аз пътувах в Канада. Аз съм живял в Канада, пътувах в Америка няколко пъти, в Европа обиколих и видях друг свят. И казах, Господи, можеш да го направиш в моя живот, в живота на хората ми. И хванах го това и им го предадох. Дори в културата на даването. Когато разбрахме за проблема в Украина, мисля, че бях в Холандия, когато ти писах. Че искаме да помогнем. Веднага се обадих на църквите и помогнахме, мисля, че 2 пъти. Три пъти, не помня. И сега проблемът с Турцията, нали, с Турция, това, което се случи, бях засегнат да видя как малки деца ги изкарват от тия съборени къщи, блокове, жени, мъже, хора, които станаха без домове. Вижте, не съм професионален проповедник и не искам да бъда. Бог ми е свидетел. Нито съм професионален певец. Но това, което разбрах от годините ми, колко години са, 84-та година до сега, колко са, съм християнин, имам малко поне опит. И в това, което разбрах, че силата на Евангелието не е плямкане, а е любов. Силата на Евангелието е любов. Ако не знаеш да обичаш, не ми говори за любов, защото е срамно. Бог толкова възлюби света, че е задържал сина си. Така ли пише? Че е дал сина си. Любовта е даване. Аз го казах и на пастор Ангел. Благословихме няколко пъти пастор Ангел с това да ходи в Украина да помогне. Аз не мога да отида в Украина, но парите не могат. Аз не мога да отида в Турция. Нямам такава смелост като него, но парите не могат да отидат. И в момента, когато го казах на нашите църкви, трябва да събереме пари за Турция. Повярвайте ми, нито се замислиха, нито казаха на пасторе това или онова. Аз съм тук с плик. Защото ви казах, че силата на Евангелието е любов. И не го рекламирам, за да ме снимат в интернет. Мрази го това. Просто го казвам, защото искам хората, които са дали от църквите ни, да знаят къде отиват парите им. Събрахме сума от 2855 лева за Украина и за Турция, пасторе. Искам пред всички хората от пророцки дом, които са дали пари, да знаете, че отиват при пастор Ангел. Заповядай. Искам да благодаря на тези, които са дали и вярвам, че ще продължават да дават. Знаеш ли, понеже им писах, викам, утре съм при пастор Ангел, до 12 през нощта съм изпращали пари. 4-5 пъти съм сменил плика, понеже един път го написвам, после спрашат пари и викам, пак сменям плика, сега други пари са дали. Разбираш ли? Силата на Евангелието е любов, приятели. Амин? Силата на Евангелието е любов. Силата на Евангелието е любов. Пак го казвам, далеч съм от тази мисъл, аз сега той се хвали в интернет да го гледат. Не, далеч съм от тази мисъл, Бог ми е свидетел. Просто искам да помогнем. Делата ни не са свързани с нашето спасение. Делата ни са свързани. Номер 1, да издигне Отец. Номер 2, да имаш награда на небето. Това е. Това е. Вяра без дела е мъртва. Окей, нека да влеземе в Божието слово. Отворете в Марк 2 глава.
Ще чета от 1 до 5 стих. Марк, 2 глава от 1 до 5 стих. След няколко дни той пак влезе в Капернаум и се разчу, че е бил в къщата. И веднага се събраха много хора. Така че и около вратата не можаха да се поберат, а той им говореше словото. И дойдоха и донесоха при него един паралитик, носеха го четирима. И като не можаха да се приближат до него заради множеството, разкриха покрива на къщата, където беше той, пробиха го и изпуснаха постелката, на която лежеше паралитикът. А Исус, като видя вярата им, каза на паралитика: Синко, прощавате си греховете. И по-надолу историята каза, че той го изцели. Тази история, когато я чета, много ме трогва, защото виждам пророчески картини. Между другото, когато аз чета Библията, не я чета само по редовете това, което пише. Аз чета между редовете, задавам въпроси на Бога и питам защо по този начин, защо по онзи начин, защо с него, не с другият. Много интересна история. Множество се събра около къщата, където Исус проповядва. И множеството запушват вратата. Обикновено, между другото, множеството правят сериозните проблеми. Изглежда, че са много гладни, много жадни за Господ, обаче запушват вратата, за да не може правилният човек да се докосне до Исус. Обаче за онези, които намират начин, за тях винаги има шанс. В днешно време ситуацията в живота на мнозина може би ги затруднява, слънце пече, сняг вали, дъжд вали, не мога да го направя, зает съм на църква, трудно ми е. Вижте, онези, които искат, намират начин. А онези, които не искат, много оправдателни причини. И знаете ли колко са те? 1845 оправдателни причини. Може да са повече, да. Но те не си казаха: много народ, тръгваме си. Те намериха начин. Библията каза, че са го носили четирима. Четирима носиха един паралитик. И когато го спуснаха от покрива, Исус казва, че видя тяхната вяра, не неговата. Има вероятност, поради това, че християните минават своите трудности и да погледнат към тежката си ситуация, за това, че не може да проговори, не може да проходи, трудна ситуация, не може да си плаща сметките, не може да си свърже двата края, семейството му е разделено или разбито. И поради тежки ситуации има вероятно, за съжаление, да ти удари вярата. Но колко е важно четирима неслучайни хора, които вярваха вместо него. Хора, тези четирима са вярали вместо него. Дори да нямаш вяра, Бог ще използва вярата на комшията и пак ще го направи за теб. Защото Исус каза, че видя тяхната вяра, не неговата. И аз съм сигурен, че докато те са го носили по пътя, не знам от колко далече са го носили, плащали са цена, носиха го на ръце. Тези, които могат да вярат вместо тебе, те знаят да плащат цена. Преди малко ви казах, че вярата има нужда да се плаща цена за нея. Те са го носили и аз вярвам по пътя са го насърчавали. Ти ще проходиш, ще видиш, ще има бъдещи надежда за теб. Аз вярвам, че те по някакъв начин, не го пише буквално в Библията. За онези, които, като съм казал, Павел, че е паднал от коня, къде го пише в Библията? В моята Библия. Купете си като моята Библия. А как е ходил от Дамаск, т.е. от Ерусалим до Дамаск? Пеша, може би? Или е взел самолет? Сега може би ще му преквате за това, че са го носили на ръце и са го питали по пътя това, което казвам, че всичко ще бъде наред, че ти ще проходиш. Не, аз го вярвам, че те са го казали. Добре, малко помислете. Взимат го и тръгват някъде. И паралитика казва, къде ме водите? Ще видиш. Не го вярвам. Аз знам, че те са го насърчавали. Колко е важно с тебе да ходят хора, които могат да вярват това, което ти не можеш. И не само, те вярваха вместо него. И не само, носеха болката му. Тези хора са носили болката на този човек. Номер едно, Исус видя вярата им, а не вярата му.
Номер две, тези четирима, освен че са вярвали, те са го носили. Номер три, четирима са го носили, но са го обичали. Не вярвам, че те са го носили без да го обичат. Любовта е даване. Днеска християните не могат да носят. Днеска християните трябва да им говориш 3 часа за даване и евентуално тогава да тръгнат да дават. Нужни бяха точно 30 секунди да пусна в групите на църквите ни, че събираме пари за Украина и за Турция. Точно 3 секунди. И парите бяха събрани точно за 2 дена. Не за 2 месеца и половина. Силата на Евангелието е любов. Тези хора са го носили, но са и обичали. Номер 4. Любовта носи болката на хората. Приятели, време е, носейки хората, да им докажеме, не да им покажеме, за да може по някакъв начин да ги впечатлим. Не помагайте, за да впечатлявате. Помагайте, за да може човека да бъде избавен от ситуация, която се намира. Исус възлюби света. Бог толкова възлюби света, че е оставил уникално небе с уникална хармония и богатство и е слязъл на нашето ниво. Вижте, ако ние не слезем на нивото на хората, никой няма да ни приеме проповедта, нито песента, нито това, което правим за хората в името на Бога. Ако не слезем на нивото на хората. Защото Бог го направи. Ако Бог го направи, какви сме ние? Кои сме ние? Ние трябва да слезем на нивото на хората, на нивото на тяхното положение, в което се намират. Може ли да ми кажете, Исус в момента е ходатай на небето? Как Той ще ходатайства пред баща си за нас, ако Той не знае какво означава студ в тяло, глад в тяло, скръб в тяло? Разбирате ли ми? Той го почувства. Той го е носил това нещо в тялото си. Дори притеснението и страха в Гециманската градина, че той трябва да отиде на кръста. Той беше пренаскърбен в душата си. Как ще помогне на човек, който е пренаскърбен в душата си, ако той не беше почувствал същият симптом или проблем? Ние трябва да слезем на нивото на хората. Когато слезем на нивото на хората, сега не казвам да станем като тях. Казвам да слезем на нивото на хората, за да може да им помогнем и да ги привдигнем. Мога ли да ви покажа една пророческа картина? Помните ли, когато Петър и Йоан отиваха към храма? Нека да ви покажа една пророческа картина. Отново един прослег, паралитик, проси на улицата. Петър идва и казва: това, което имам, това ти давам. В името на Исус стани и ходи. Обаче той не е казал само тези думи или положи ръце върху него. Той подаде ръка. Колко пръсти имам на ръката? Окей. Подаде петкратно служение. Подаде ръка на този паралитик, вярвам, в лицето на църквата. Църквата в момента стои на улицата и проси. Трябва да спрем да просим. Да променим статута, да даваме и да бъдем част от дома. Защото той беше на улицата. И той го привдигна. Идваш на нивото на човека и го привдигаш. На по-голямо ниво. На по-добро ниво. На по-добро състояние. Пак ви казвам, не искам да четкам пастор Анги, обаче това, което той прави в Украина. Сега виждам тук някои хора от Украина са тук. Какво прави той? Точно това, което ви показах в момента. Подава ръка и ги избави от състоянието, в което се намират. Разбирате ли? Това, което направи Бог за нас. Бог ми подаде ръка 84-та година и ми избави от това състояние, в което се намирах и ме постави в състоянието, в което съм в момента. Знаете ли, ако не подадем ръка, никога, който и да е той, няма да мръдне от това положение, в което се намира. Помните ли, Исус идва при един друг паралитик, който лежеше на постелката 38 години. Исус идва при него и казва: искаш ли да проходиш? Нямам човек. Обикновено хората винаги търсят система, човек, за да успяват. Не, Исус не ти казва: искаш ли човек? Искаш ли да проходиш? Най-накрая се разбраха, че иска да проходи. Исус обаче не му подаде ръка този път. Знаете ли защо?
Исус му каза, ти вдигни постелката си. Исус, ако той можеше да си вдигне постелката, 38 години нямаше да лежи. Но Исус каза, ти вдигни постелката. Сега ще ви върна лента по-назад, там където Исус направи водата във вино. Помните ли? Свърши виното. Идва майка му обаче. И помните ли какво каза? Каквото ви кажа, направете. Така че Исус каза на този паралитик, вдигни си постелката. Откъде знае майка му, че Исус е способен да променя водата във вино? Ето отново в Библията не го пише, обаче в моите го пише. Аз вярвам, че когато свършваше нещо определено в къщата на Мария, вярвам, че Исус го добавяше по същият начин, като това чудо в Галилея. Откъде знае? Откъде знаете? Каквото ви каже. Каквото ви каже. Така че Исус казва, вдигни ти си постелката. Нали? Вдигни си постелката. Той я вдигна. Това, което ние не виждаме в себе си, Бог го вижда. Така че нека да се доверим на думите на Бога. Нека да не оправдаем ситуацията по начинът, по който изглежда. Ама положението е тежко, 38 години, ама откъде тази сила? Просто нека да се доверим на Господа. Вдигни си постелката. И знаете ли защо още той му е казал, вдигни си постелката? Исус не е искал само той да бъде изцелен. Той можеше да го изцели и да го стави да се лежи на постелката. Но той му каза, вдигни постелката, сега твоето поколение да не лежи на нея. Вдигни постелката, децата ти да не лежат на нея. Вдигни постелката ти, поколението да не лежи на него. Бог не иска трансформация само в нашия живот, а в живота на нашите деца и в децата на нашите деца. Ние носим влияние. Скоро съм проповядал в Холандия за влияние. Ние сме влиятелни, така или иначе. Въпросът е в какво? Влиятелни можем да бъдем в лошо, влиятелни може да бъдем и в добро. Така че влиятелни в тази сфера да вдигнем постелката си, да не позволим децата ни да лежат на тия постелки. Като казват не мога, не искам, не мога, не искам. Павло казва, за всичко имам сила чрез този, който ме подкрепя. Така че любовта носи болката на хората. Любовта и вярата нямат граници. Може ли да си представите, докато проповядаме сега тук и отгоре някой да счупи покрив? Но не, само си представете, нали? Само си представете. Счупиха покрива и са влязали и обърнете внимание, че никой не им е казал, какво правите бе? Спрете бе! Знаете ли какво вярвам пак? Нищо не го пише в Библията. Казах ви, че в моята Библия го пише. Аз вярвам, че те са поправили покрива. Ако не те, вярвам, че са дали пари да го оправят. Защото вярата носи, освен болката на хората, носи отговорност. Християни днеска искат да вярват без да носят отговорност. Аз вярвам, че... Представете си, той получава изцеление, взимат си човека и си тръгват покрива развален. Не го вярвам. Вярата носи отговорност. Аз съм сигурен, че когато тръгнаха да развалят покрива, сигурно са взели мерки и са казали, няма проблем, поемаме отговорността, всичко ще платим, нашия човек просто трябва да бъде изцелен. Така че вярата носи отговорност. Вярата носи отговорност. Ние трябва да носим отговорност. Знаете ли, има християни, дори за съжаление, има някакво модерно проповядване за благодат. Вижте, аз проповядвам благодат. Особено преди 2 години съм срещнал тази благодат в реанимацията. Исус е дошъл в стаята ми и ми се усмихна. Дума не ми е казал, само израза от устата му като думи, от усмивката му, знаете ли какви бяха думите? Не бой се, аз те държа. Без да ми проговори. И аз знаех, че няма да умра. Аз проповядвам за тази благодат. Но хората, не знам какво им стана, искат някакво лесно евангелие.
Христос всичко е платил. Нека да ви кажа, Христос е платил. Но това е неговата част на кръста. Но ние трябва да платим за вярата ни и трябва да имаме добри дела, които не са дела добавени за твоето спасение, а дела да издигнат Отец, Исус, да се прослави Святи Дух и да имаш награда на небето. Хората дори не вярват, имаш ли се не представа, хората не вярват, че може християни да имат последствия. Казаха ми го в очите. Викам, моля. Викам, такъв случай, викам, нека да ходим да оберем банка, си оправим положението, дори десятък ще даваме от това, щом няма да има последствия. Яков казва, че когато грехът се развие, не ражда ягоди, ражда смърт. Ето ти последствие. Павел също казва, на когото се послушни, на него стават и роби. Било послушни на греха, който докарва какво? Смърт. Ето ти отново последствие. Дал си колата си на някого да я използва. Дама ти изчупил огледалото и връща си и казва, брато, извинявай, брат ми или сестра ми или пасторе, чупих огледалото. Той ще каже, няма проблем, прощавам ти, но трябва да ходиш да платиш и да купиш ново огледало. Разбирате ли? Няма, колко от вас знаете, нали, ако изобщо знаете, де, аз съм вкарал чалгата в България. Честно, за съжаление. Говоря в християнските среди, за което съм се покаял. Но погледнете последствията. Идете, почти 90% във всяка ромска църква има чалга. И не говоря чалга само на ритъм. Чалгата не е просто само стил или ритъм, а дух. Казах, дух. Това е друга тема. Но виждате ли последствията? Има последствия. Ако вършиш добро, ще има последствия от това добро. И какви ще бъдат последствията? Примерно в случая пастор Ангел помага в Украина, сега в случая и в Турция. Избавя хора, помага на хора. Ето част от хората са тук. Не са в опасност на бомбардироване или опасност за живота им. Ето последствието от неговото добро дело. Живи и здрави. Виждате ли? Хело, живи и здрави. Последствия има, приятели. Това криво Евангелие, откъде сте го взели, не знам. Проповядвам благодат. Но няма такова нещо като благодат. Всичко е направо, няма последствия. Дори съм чувал, че не трябва да се молиме от сорта прости ми Господи. Той го е простил всичко на кръста. Значи тогава няма да и да се извиним, като настъпваме някого по мазола. Няма извинение, Исус ми е простил на кръста. Така, нещо не разбирам. Нещо не разбирам. Любовта и вярата нямат граници. Казах ви, те са минали през покрива. Няма за тях далече. Няма за тях не мога. Няма за тях трудно ми е. Намират начин. Казвам ви, любовта намира начин. А философите намират оправдателни причини. Любовта и вярата нямат оправдателни причини. Тези четирима, вярвам, казах ви преди малко, че им струваше нещо. Това аз го вярвам. Не сте длъжни да го вярвате. Вярвам, че те са оправили покрива. Трябва, вярвам, че трябва да платим цена, за да върнем усмивката на някого. Знаете ли, че живеем в последно време? Както пастор е казал преди малко, че беззаконието ще се увеличи, любовта ще охладне. Както ще се увеличи беззаконието, така и усмивките изчезват, ако забелязват от лицето на църквите. Няма истинска усмивка. Понякога често пъти добавяш дежурна усмивка. Как си? Как си? Аз слава на Бога. Винаги, нали, оправдаваме нещата със слава на Бога. Абе аз те питам, ти как си? Аз знам, че Бог е добре и той, нали, слава на Бога, ама аз тебе те питам как си. Ами, слава на Бога и дежурна усмивка. Но за тази усмивка има рана. За тази усмивка има болка. За тази усмивка се крие нещо, което трябва да бъде изцелено. Знаете ли, само наранени хора нараняват други хора. Ето защо е важно да отворим себе си
Не само да приемем Христос в нашия живот, но да позволим Той да бърка в сърцата ни. Всяка рана от минало, от различни ситуации в нашия живот, които сме допуснали, като неправилни грешки, грехове или каквото и да е, носи рана в душата ни. И това ще рефлектира върху молитвата ви. Трудно ще се молите, трудно ще вярвате, трудно ще четете Божието Слово. А Библията казва, че буквално Словото е Христос. Тоест, ако ще излезем от определена ситуация или от пустиня, само Слово. И ще познаете истината, истината каква ще ви направи. Исус в пустинята, и не казва на Сатана, ей, аз съм Божий син, няма да ме остави. Не, не. Той му е цитирал Слово, де-факто с две думи. Исус беше свободен от пустинята благодарение на Словото. Той цитира така, нали, писано е. И това го направи да излезе от пустинята със силата на Святия Дух. Той е влязал със Святия Дух, но е излязъл със силата на Святия Дух. Колко е важно от трудна ситуация, като се намираш в трудна ситуация, да знаеш как се излиза. Номер едно със Слово, номер две със хваление, номер три със дълго търпение, без да роптаеш. Павел беше в затвора, помните? Заради ония питон там, дето изгони от онази магьосница, и го вкараха в затвора. Той не се оплаквал. Той дори, ето, отново ще ви покажа, че вярата носи отговорност, но и риск. Риск. Колко от вас сте били в казармата? Аз съм бил в казармата. Колко от вас, като новобранци, влизате в казармата и сега в помещението, нали, стари войници, аз съм служил с годините на баща ми, хора с годините на баща ми. Влизаш в помещението като новобранец и посред нощ започваш да пееш. Какво ще ти се случи? Много и бой ще ядеш. Павел посред нощ хвали Господа. И затворниците, Библията казва, че го слушат. Никой от тях не му казва, ей, спри бе, спи ме. Или, какво правиш, ти полудя ли посред нощ? Библията казва, че той хвалеше Господа. Защо? Защото му се пее? Не, не вярвам. А защото знае силата на хвалата. Понеже хвалата е свързана с Словото на Бога. Знаете ли, когато говорим за хваление, това са моите извори. Когато говорим за хваление, не говорим за пеене. Не говорим особено за поклонение. Поклонението не е бавна песен. И малко сълзи и на колене. Поклонението е покорство. Първото поклонение, което се споменава в Библията, е при Авраам. Той каза на двамата си слуги, стойте тук, аз и синът ми отиваме да се поклоним. Не е казал, отиваме да изпееме две бавни песни и се връщаме. Да се поклоним, сиреч, да се покорим и ще се върнем. Той хваляше Бога, той се покланяше на Господа в затвора, понеже знае силата на хвалата, че ще го освободи. И били така, че веригите се строшиха, вратите се отвориха. Може ли да ми кажете, каква е мечтата на един затворник, когато вижда вратите отворени? Да избяга! Да избяга! Но Словото казва, че като дойде началникът на затвор, искаше да се самоубие за това, че помисли, че избягаха. Павел казва, спри бе, всичко е окей, тука сме. Айде разбирам Павел да не избяга, понеже е християнин, човек със съвест, чака си шефа. Другите поне трябваше да го направят. Библията казва, че никой не е избягал, който говори, че предпочетоха присъствието на Господа в затвор, отколкото свободни отвън, без Господа. Който говори, че те хвалих, той със сила хвалеше Господа. И знаете ли какво? Те видяха божествена власт в него. Вярата носи божествена власт с авторитет. Авторитет, не авторитарност. Християните днес използват авторитарност. Дори проповедници използват силни проповеди. Не толкова силни, колкото силни в гласовете им използват авторитарност, за да заплашват или да опитват се да контролират положението. Авторитарност. Използват сила. Парламента ни прави това, между другото. Изгуби авторитет, използва авторитарност. Колко родители от вас, когато губите авторитета си, използвате авторитарност? Ще те пробия, бе, ей, не работи това. Опитах се това с моите деца и не работи.
Когато Бог издигна авторитета ми в очите на семейството ми, вие знаете ли, че с децата ми в момента аз съм приятел? Аз съм приятел с снахите ми. Семейството ми е различно. Бог ми е свидетел. Защото те не се плашат от мене, защото лошият идва. Те имат страхопочитание. Това са две различни неща. Няма да говоря за страх от Господа, но малко ще мина. Искам да ви покажа, че има огромна разлика от това да се плашиш от Бога и да се страхуваш от Него. Страх в почет е различно от това да се плашиш. Църквата изгуби страха си, затова си позволява да греши. Адам и Ева са живяли преди закона, нямаше закон. И въпреки всичко, нямаха страхопочитание към Бога. Затова си позволиха да ядат от забранения плод. И какво се случи? Какво се случи? Бог идва и казва, къде си Адам? Скрих се, оплаших се. Ако днес нямаш страх от Господа, утре ще се плашиш от Него. Ако днес нямаш страхопочитание от Господа, да внимаваш как се отнасяш с брати и сестри, с хора, проповедници. Кой говори против други брати и сестри? Тези, които нямат страх от Господа. Хората изгубиха страхът си, така че те хвалиха Господа и затворниците не бягат. Предпочитат Божието присъствие в затвора, отколкото на свобода без Божието присъствие. Моисей направи същото. Бог му казва, Моисей, ще ти избия враговете, ще ти спрати ангел, спонсор, ще ти дам добра земя, мляко и мед, всичко е окей, но аз няма доя. Моисей каза, не ни извеждай от тук. Но когато е казал, не ни извеждай от тук, това не беше място, хотел с 5 звезди, с оазис на любовта. Това е било пустиня. Той каза, предпочитам каманяците, предпочитам пясъка, предпочитам тази планина, предпочитам пустиня. Но с твоето присъствие, а не изобилие, без твоето присъствие. Колко е важно. На първо място, сега разбирам какво има предвид Исус в Матей 6 глава 30 стих, ако не се лъжа. Търсете първо. Първо Божието царство и Неговата правда. Мнозина цитират, търсете първо небесно царство и всичко друго ще ви се прибави, ама пропускат Неговата правда. Знаете ли защо? Понеже казват, търсете първо Божието царство и в подсъзнанието, чрез нашата правда. Сиреч, ние търсиме Господа чрез... Ето сега ще вмъкна тези добри дела. Някои се опитват да вмъкват добри дела, за да впечатляват Бог. Евентуално Бог да каже, ей, моя човек, ще го благослови сега. Бог не те благославя, че вършиш добри дела. Бог те благославя заради Христос в теб. А за добрите дела един ден ще имаш награда на небето. Не можем да впечатлим Бога с добри дела, но можем да помогнем на хората с добрите ни дела, за да се издигне Исус, да се издигне Отец. Така че Той хваляше Господа и никой не избяга. Обичат Божието присъствие. Номер 9, ако си водите записки. Каква ли е била реакцията на тези носачи? Когато видяха паралитика и целен, каква ли е била тяхната реакция? Какво са очаквали? Носят паралитика и не очакват да бъде целен. Не го вярвам. Те вярваха, че ще бъде целен, защото погледни, делата им говори от всякъде, че има вяра. Исус го видя. Видя вярата им. Че те знаеха, докосвайки се до Него. Нещата ще се случат. В най-тежкият ми живот, в най-тежката ми ситуация, знаете ли, не ме е срам да го кажа. Знаете ли, че сме били в състояние, където нямахме една стотинка, нито в банковите ни сметки, нито в реалността. Една стотинка. Една от снахите ми ражда в София, в родилния дом и трябва да отидем да я вземем от родилния дом, защото е родила. Ние нямаме никакви пари. И сме 3 дена в поста жена. Продаваме поста, няма какво да ядем. Райни, викам,
продължаваме поста, няма какво да ядем. И нито един път не съм роптал против Бога. Каза: Господи, благодаря ти. Ти ще промениш животът и състоянието ми. Колко е важно изпитанието да го изкараме до край. Изпита. Днеска имаме отличници в образователната система, но хората не разсъждават като чили, че това е едно и също. Просто минаваш изпит. Просто минаваш изпит, за да изкочиш на друго ниво. Затова издържайте изпити на трудности. Благодаря ти на Господа. Бог е този, който може да променя живота ти. Ако Бог го е направил за мен, изкараме от реанимацията. Бях 130 кила и бях станал на 60-70 кила в реанимацията. 45 дена. Четирима живи хора умират пред очите ми и ги слагат в черни чували. Умрях от същата болест. И дяволът ми казва: ти си следващият. Викам: този чувал ще бъде празен. Защото той ми каза: този чувал е за тебе. Аз казах: този чувал ще бъде празен. И знаете ли, Бог в реанимацията беше ми казал нещо специфично в духът ми, като от сорта: пред колко хора съм го хвалил някога. И аз си спомних, че в Франция, Марсилия, съм хвалил Господа пред 15 000 човек. И съм хвалил Господа пред 2-3. Но никога не съм го хвалил пред 4 мъртъвци. И Бог ми каза: можеш ли да го направиш сега за мен? Не знам за вас дали е фалшива история, но започнах да плача, да издигам ръце, сложих си слушалки с музика и хвалях Господа пред 4 мъртъвци, стаята в реанимацията. И доктор нямаше, бях сам. Аз преди години много се страхувах от мъртъвци. Не само, че са в стаята, но аз хвалях Господа. И Божието присъствие беше толкова реално. И Бог ми казва, припомни ми стих 23, че в долината на мрачната сянка ходиш, нали, няма се оплашиш от зло, казва псалмиста Давид. Но Бог ми казва следното. Кое е следващото на цитата? Кое беше следващото? Помните ли? И после? Yes! Приготвяш и направо Бог ме, направо ме стресна. Вика, идва трапеза. И аз казвам, ще ти я подготвя. И така се случи. И така се случи. И така се случи. И така се случи, приятели. Бог трансформира живота ми. Така че каква е била реакцията на тези носачи? Вярвам, че от радост са плачели. Вярвам, че от радост са... Не знам, толкова са се радвали, са плакали за това, че техен, може би, близък човек, не знам, или техен роднина, или приятел, не знам, показва от всякъде, че са го обичали. Показва от всякъде, че са готови да плащат за този покрив. Показва от всякъде, че са готови да го носят. Имате нужда. Църквата днес има нужда. Не от членове, повярвайте ми. Бог ми е свидетел. Знаете ли, църквата ви, виждам, че не е 1000 човека, но аз съм сигурен, че са тези тук на това място много верни. Не ги познавам. Единствено, нашия брат го познава, защото съм работил при него. Боро беше, нали? Фирма Боро беше. Сещам се. Хора, предпочитам с малко хора, обаче верни от всякъде. Посред нощ да ги събудиш и да кажат: I'm ready. Посред нощ да ги събудиш. Защото множеството, помните ли, застават на вратата и не пускат. Така беше и при Захей. Поради множеството не можеше да види Исус. И Захей не си е казал отново тези множества: тръгвам си. Няма, тръгвам си. Не. Той намери начин. Тези четирима са намерили начин през покрива, той намери начин. Потърсил е високо дърво. Високо дърво. Знаете ли, дърветата в Библията символизират нас, християните. Псалм 1. Дърво посадено пред потоци води. Говори за нас. Исус полага ръце върху един слепец. Спомните ли? Два пъти е положил ръце. И много проповедници казват: виждате ли, Исус, щом два пъти е положил ръце и щом от първия път не е могъл да го изцели, така ли? Исус не му е стигнал сила на изцеление. Не, Библията казва, че той е поставил ръце и му каза: какво виждаш? Целта на Исус беше: какво виждаш? Исус искаше да му покаже това, което вижда той, че всъщност той е видял. Той казва: виждам хората като ходещи дървета. С две думи, това си ти.
Това си ти. Така че, какво е намерил Захей? Високо дърво. Високо дърво. Какво ли символизира високо дърво? Преди малко ви го казах. Хора, които са на високо ниво в духа, не високи на ръст. Търсете хора, които са на високо ниво в духа, за да ви срещнат погледите с Исус. И после Исус му е казал, слез сега от това дърво, слез сега от този служител. Не го остави, но слез от него, защото аз съм посоката. Виждате ли? Колко от вас си спомняте за мъдреците? Мъдреците следваха звездата. Тя била на високо ниво. Звездата свети, но не говори. Но звездата ги водеше към къща, където се намира Исус. Звездата отново показва състоянието на християните или по-скоро показва нивото им, къде трябва да бъдат. Трябва да бъдат на високо. Град поставен на високо. Ние светим, разбирате ли? Град поставен на високо, който свети и показва пътят, къде да намираш Исус. С две думи, търсете християни, които са на високо, светят, но не говорят много. Звездата не говореше много. Въобще не говореше. Така че търсете християни, които не говорят много, а светят. Живота им свети, делата им светят. Живота им свети, делата им светят. Ситуацията свети около техния живот. Приятели, аз съм сигурен. Повярвайте ми, сигурен съм, че хората, които стоят в Господа и са с Господа, и продължават с Господа, и му се доверяват в трудно време, те ще видят светлина в светлина и свобода в свобода. Стойте върху Божието Слово. Повярвайте ми, 84-та година съм приел Христос. Днес така ми е състоянието, не се фукам, Бог ми е свидетел, сякаш вчера съм приел Христос. С същата страст, даже и по-силна страст за Господа. Не съм се уморил. И не ме е страх. Ще служа на Господа. Ще хваля Господа. Ще проповядам на Господа. Докато съм жив. Разберете ме. Длъжни сме да завършим пътя до край. Моля ви, завършете пътя си до край. Дръжте вярата. Дръжте вярата. Ще ви дам това свидетелство и ще завърша. Искам да се помоляме. Аз живеех в Канада 2008 година. Аз живеех... Не бях на гости, живеех там. Исках там да си остана, да си преместа семейството. Но когато Бог ми проговори чрез сън да се върна в България, аз служих в една църква, ученик на Кенет Хеген. Много силна църква, много сериозен човек. Като му казах, тръгвам си за България, викам, Бог ме призова за България. Той започна да си удря махагонското бюро в офиса с юмруци. Искаше да го счупи. Не, ти си за тука, удря. Викам, не, аз съм... Искам да бъда покорен на Бога. Викам, ма ти не разбираш, ако имаш канадски паспорт, ще преземаш света. Викам, аз пак ще го презема, но викам, искам да бъда покорен на Бога. Защо ви го казвам това? Когато бях в Канада, беше 2008 година, децата ми не бяха женени. Имах само една църква в факултет. Бях поставил друг човек тогава, когато бях в Канада. Какво щеше да стане, ако не бях покорен на Бога? Децата ми днеска щяха да имат номер едно други жени. И тези внуци прекрасни, които имам, щяха да бъдат други. Нямаше да бъдат същите. Нямаше да бъдат тези снахи, които имам в момента. И нямаше да имаме тези 8 църкви. Разбирате ли какво имам предвид? Когато не си покорен на Бога, ти губиш. Ако Авраам не беше покорен на Бога, тези хора щеха да бъдат абортирани. Така че ние сме длъжни да стоим, защото Бог видя някой в нас. Ти знаеш, че можеш да отключиш съдбата на някой чрез твоето вярване, чрез твоето проповядване и дори чрез твоето продължение на твоето християнство, защото не знаеш някъде в някоя улица кого ще срещнеш и дори само да му кажеш здравей. Аз вярвам в влиянието. Само здравей да му кажеш, може да му носи топлина в сърцето. Една усмивка, една прегръдка може да му носиш топлина в живота. Или една дума помазана, че той ще те срещне, може да му трансформира живот. Но ако не си на правото място, ще губиш. Бог беше подготвил
овена, който беше забит в храстите. Помните, когато Бог ми каза на Авраам, иди да пожертваш сина си на хълма Мория. Предварително Бог заби там овена. Какво щеше да стане, ако Авраам казва, добре, отивам на хълма Мория, обаче ще избера друга планина. Защото там са Ерусалим, ако сте били там, има няколко хълма. Представете си, избира друг хълм. Пак в Ерусалим, обаче друг хълм. Щеше да загуби, понеже овена нямаше да бъде на същата планина. Ето защо трябва да бъдем покорни на правилното място. Вижте, правилният човек на правилното място ще ражда правилни неща и ще върши правилни неща. Ето защо не позволявайте възможности да ви отдалечават от Бога. Аз имах уникални възможности. Аз бях директор на телевизия в 7 дни. И когато директорът тогава ми каза, хвърли ми един празен лист с химикалки, казва, напиши какво искаш, всичко ще ти дам, понеже аз му казах, че напускам. Понеже той видя какви способности имам. Аз съм бил и директор на телевизия, монтажист, с камера снимах, монтирах видеа, правих лога, с около 20 лога съм оставил телевизията, а едно лого е около 300 евро в онова време. Той като видя какви способности ми каза, ще остане нещо, викам, не. Бог ми каза да напускам. И напуснах телевизията 7 дни. Една седмица след това затвориха шефа на телевизията. Затвориха го. И знаете ли, отидох да работя след голяма заплата в 7 дни, отидох да лепя плочи. И изпратих моят там чирак, който ми помагаше. Викам, иди купи един вестник, защото тези, които знаят как да лепят плочи, на ъгъла трябваше да отрежа плочата, ама ми трябва хартия, вестник, да отрежа според вестника, да направя кройката на плочата. И донесе един нов вестник, викам, чакай да го разгледам, така или не, че си го купил. И гледам на първа страница, главният директор на шефа на 7 дни го затворих. Викам, Господи, какво чудо направи с мене. Бог ми каза преди това да напусна, защото той искаше да пере пари с нас. Екзакли. И точно тогава аз напуснах. Без Бог. Бог ме предупреди, без аз да знам какво се случва. Така че не позволявайте възможности да ви отдалечават от волята на Господа. Не позволявайте богатства да ви попречат. Вижте, парите са от Бога. Използвайте ги, но не им се покланяйте. Възможностите са от Бога. Но ако тези възможности ви отдалечават от Бога, изберете правилният път и това е Бог. Аз живеех в Канада. Когато казах това нещо на мнозина пастори, че оставих Канада и се върнах в България, им казах, ти си нормален, ако ях на твоето място, викам, затова Бог не те постави на моето място. Когато си на правилното място, имаш върху тебе правилното небе. Както ви казах, не съм добър проповедник, нито добър хвалител. Просто това съм, който съм благодарен на Него. Това, което знам като опит. Стойте в Господа, каквото и да преминавате. Амин. Трябва да носим болката на хората. Затова с най-голямо уважение и почет и любов първо към Господа, второ към хората, които имат тези проблеми в Украина и в Турция. Даже ще помоля пастора, ако е възможно, да просто с това да завърши, да се молим за Украина, да се молим за Турция. Нека да се помолим. Татко, благодаря ти за твоята милост и за тази невероятна възможност да бъдем полезни за твоето тяло Христово. И не само, да бъдем полезни на този свят, в лицето на Украина и Турция. Господи, не знам, докато сме били на това място, може би час и нещо, за този час и нещо, колко хора са били убити в Украина в момента и колко хора са се загубили живота в Турция също, поради тези земетръси. Моля те само за едно. Спаси душите им. Изпрати милост и благодат върху живота им. Моля те тази война в Украина да спре. В името на Исус да се възстанови Украина, да се възстановят семейства, домовете. И нека отново усмивката на Украина да се възстанови.
аз не мога да отида в Украина. Но, Господи, изпращам парите ни на пророческия дом в Украина, както и в Турция. Благодаря ти, Господи, и за животът на онези, които са загубили близките си. Утеши ги, дай им нови домове. Дай им сила и на онези, които намират все още живи хора под тези развалини. Помогни им, дай им сила, дай им благодат в името на Исус. И те моля за пастор Ангел, моля те за неговата църква, да я разшириш, Господи, в лицето на земята, защото вярвам, че имаме нужда от такива хора като него. Той е човек на словото, той е човек на истина, той е човек на устояването. И аз ти благодаря за неговия пример пред мен, в очите ми той е пример. Благодаря ти в името на Исус. Татко, благодаря ти за трансформацията на тази църква. Благодаря ти, Господи, за всеки един на това място. В името на Исус. Нека да кажем амин. Пасторе, моли се. Спряй. А, Иран. Окей. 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 Знам. Господи, благодаря ти за Иран. Благодаря ти за това, че ти избавяш хора от там, които искаш да избавяш. Благодаря ти за това семейство, което се намира тук в църквата на пастор Ангел. Не вярвам случайности, че в тази църква има хора от различни етноси, от различни народи. Да, точно това, което ти каза. Моят дом ще се нарече дом за много народи. Това е пророческа картина. Този дом ще бъде дом за много народи. Господи, благодаря ти. Изговарям изцеление върху това семейство. Изговарям възстановяване. Господи, пълно възстановяване в мощното име на Христос. Пълно възстановяване върху живота им. Трансформация, промяна в финансите, в здравето, в живота, в отношението им, в името на Исус. И ни едно оръжие, което има против тях, да не успее. В името на Исус издигам точно сега Украина, Турция, Иран. Издигам, Господи, пред Тебе. Господи, Сирия и всички останали държави, които може би в момента имат нужда, аз не знам. Господи, издигам всяка нация пред Тебе. Настръхвам, Господи, тук на това място. Господи, издигам всяка нация пред Тебе. Докосни ги, промени ги. Господи, изцели, възстанови, снабди всяка нужда според Твоето богатство. Господи, Богът на любовта. Ти си Богът на възстановяването. Ти си Богът на любовта. Ти си Богът на възстановяването. Трансформирай животи. Трансформирай животи в името на Исус. Трансформирай животи. Трансформирай живота в името на Исус. Татко, благодаря ти. Татко, благодаря ти.